Здравейте на всички, които ме гледат. Днеска играем Runner 2, епизод 3 и почваме трето ниво. Си мисля, после няма да е много скоро, защото има още много. Камъни напред и чакам да е бос. Той вече ще бъде. Още ме трябва да напред и чакам. Направо да си чубиш пръска. What the hell, me? Тъпо шипче. Човека чипче. Това е човека чипче. Това е човека чипче. Шипче си е. Скочуй, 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 скочуй. Скочуй, скочуй, скочуй. Скочуй, скочуй. Finish amazing. Ето го. Ето това беше клипа. Абонирайте се, дайте лайкче и пишете в коментарите каквото си искате пишете. Без глупости. Не знам какво да ви отговоря.